Станислав Боянов. Той на върху. Не, аз се казвам. Никола Бунгало. Не, не е честно. Не, защо? Не е честно. Томи Хаджия. Георги Войде.
Викторе! Гледай към вратата, Викторе! Викторе, в средата човека! Алекс, къде трябва се? Не, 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 там трябва. Викторе, не там, Викторе! Викторе! В вратата, Викторе! Добре, Калуяне! Алекс! Кой е? Коридор, Алекс! Сега, Алекс! Излезла! Гунга, внимавай! Макси, далеч от човека! Няма как! Пас! Радиче! Радиче! Бягай, Денчев, води я! Бягай, Денчев! Чем да гледам с вусета? Помоги! Браво, Руба! Води Камилия, води Камилия, бе! Браво, Денчев! Браво, браво! Ака! Няма никой бе при тебе! Браво, Маско! Топката Руба! Браво, че! Не място! Алекс, отвори! Отвори, Алекс! Имаш потечен човек! Маджоро, имаш потечен човек! Няма само назад да играем! Потечен! Браво, Дико! Няма страх! Браво, Дико! Браво, Дико! Ти че остави! Ние само не на място! Е, там е празното! Там е празното! Точно! Тика спойл! Браво ти! Удия! Удия! Гляди, Алекс! Удия! Гляди топката, мой топчик! Саша! Топка са! Ако не играеш! Викторе, на тъч ще стоиш само в средата, разбрали ма? Давай, Калуяне! Давай, Макси, той ми отиваме да скачаме! Децентрирай, какво да правим? Дай ритни на това малко дете да вкараме гол от центъра. Макси, а това, Кала! Топката трябва да мине между дуспата и малкия пенал. Ай, Томи!
Браво, Макси! Томи, беше с нами! Добро, навътре! Добро, бе, къде е топ? Давай! Томи, гърба! Ани, не злачи! Ей! Али с коридора първо. Сега. Не ерите ме. Ей, Жоро, спокойно ме. Томито, Жоро, зад него. Право, Васко. Бягай, Жоро, назад. Браво, ба! Правче! Правче! Браво, ба! Браво, ба! Браво, ба! Дай, Жоро, срещу! Томи, дългата! Стой! Поймия! Имаш човек в средата! Има човек в средата! Малче, с подаване топка върне! Много я водим! Е, да! Рубан, не на всяка цена Рубан с нарадка! Злати, злати! Добре, Злати, браво! Добре, Злати! О, Илия! Е, Илия! Илия! Топката отива под Виктор и ти бягаш към него да ма вземеш от краката. Тъди напред, да я завършиш ти! Макси! А, браво! Браво, Габер! Браво, Габер! Я ви случета! Леко, какво прави тебе? Браво!
Ще сте ви слушали пророците. Влезна в краката, айде. Томи, подели цяло и ръцете. Тя Томи, без да бариш ръцете. Първе, Илья, бяга там, е. Пак си ми отстъпи. Браво, Томи! Браво, Томи! Пак си ме сам. Пак си ме сам. Прибирай Жоро вътре! Браво, Руба! Може да влезе? Добри! Добре, Иван! Илия, стига се върти на място, бе! Поправо! Кой му иска? Може назад! Може назад! Жоро! Жоро, бе! Жоро, бе! Чакай малко! Добре, Рума! Движение! Маска топката! Сам! Дай му топка, Жоро! Топка му, дай, Жоро! Викторе, спокойно, няма страшно! Аре, Илия, разместете си местата с Алекс, бе! А, така! А, сега слушай ги от Илия отвънка! Давай, Илия! Слушай ги отвънка! Казах ви нещо! Ти ще почва сега да викат! Давай, давай! Алекс, не играеш! Бра... А, влезе ли бе? Кенчев, гърба! Сам! Будия! Будия! Да. Да, видяха и голямо състезание. Два паса ли сме си дали и много важно как ще свърши мача. Два паса ли сме си дали. Браво! Ей, как гледате пак, ама... Петров? Намести, бе! Ей! Викторе! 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 Сега като удариш там, кой е зад тебе? Кой е зад тебе там? За кой удрам?
Ей! Викторе, спокойно бе! Искат наказан! Няма да те набие никой, няма да се разсърди от отбора! Добър! Още! Макси, отстъпи! Габер! Кала! Леко-леко. Петров, намести мерника вече. Добре. Голямо бързане. 40 удара, нито един който трябва. Аре, Пловдив! Събудете се малко. Че спи ти нещо. Няма нищо. Днеска явно, днеска. Няма нищо. Е, има, дайте колко удара направиха. Идва! Гунга, вижте му е, Гунга! Бягай, Жоро, виж къде е Томито! Браво ми! Ай, спокойно, бе! Браво! Куба топката! Браво, че! Викторе, бягай напред, Викторе! Браво, Румба! Браво, няма ли?
Тук петката да е само, топката, това е. Бойно ме, дай му. Браво! Давай! Жоро, вътре имаш човек! Хабер, земя! Ни чуват днеска пак. Хайде, ударвай! Е, как във вратаря? Илия! Илия! Калът. Браво! Човека, ти като го издължиш, на кой трябва да подадем? Да, защото като е почеш да я яздиш и ще я спукаш. С вътрешната, с десния, бутани наляво, бутани наляво, бутани! Докато катастрофирам. Все едно, че не съм тренирал футбол.
Васко, 39-ти, да го скупи. Дупа, Васко, успел! Браво, Руба! Ловче, давай! Дай ти ли! Бигу ме, мамо! Браво ти ли! Проти горе. Ави, какво прави ти днеска направо? Чакай, чакай. Венчев! Не съм се задължил да я подаваш всеки път на Илия. Аз казах ми, ако я подавам, да гледам на къде ти, че Илия да я подавам в празното. Като го удари топката по главата, какво ще стане? Защо бягаш към Виктор? Аре, сам Илия, бе, дай фърля, бе! Не го познаваш, сам! Гунга, отваряй! Илия, през гунгата е паса! Чакай, бе, Калуяне, бе! Не, аз днеска не мога ги познава, Клъмска. Човека с топката! Илия! Илия! Вратата е от тази страна, аз на десен крак ще ходя да играя. Вратата е от тази страна. Давай, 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 давай
тя. На гарбач. Браво, Петров! Петров, стиш! Браво, Матурче! Аварка, дай игра! Да се спре приводете! Айде! Е, чеф, мисле! Подо шпиго! Браве, лъвче! Айде, гаде! Петров? Браво, Петри! Браво, Петра! Копката, не да взема да гола. Биде горе, Тим. Браво, бе! Браво! Мови защо? Браво, Марти! Ева, маляхме, гледа, всяка топка шут напред. Айде, Тири! Айде! Айде! Браво, Маршутове! Браво, браво, Зати, браво! Добренче! Браво! Илья, накратко кажи се! Абе, Калячо! Спокойно! Стига ми я гърми всяка топка напред и шут към вратата. Цей нощ сме на 3 годинки. Цей нощ сме от детската градина. Само шут напред. Два пъти ли сте си я подали? Дай Габи до края! До края, Габи! Сай, внимай! Давай, Илья, сам купката! И два! Илья, стига се върти, бе! Браво, Лучев! Браво, Габи! О, бабе! Браво, Слави! Седем. Седем. Виктор и Жоро.
Не, бе, така не е. Или си добре, или не? Маци, ти добре ли си? Добре. Липсва ли? Тук ли? Тук ли? Къде има син? Той трябва да провери и да ти каже кой ти е координатор. Може да е слава? Глупости. Глупости, глупости на търкалет. Да, да. У нас е... Ралчета! Всичко като работи е така трудно, аз се предупредих. Браво, че! Браво, брене! Калтеката ни никога. Много те страх, бе! Радико! Пак! Смяна! Смяна! Чакай един тези. Ай, вземе! С пори спряти вам дамата! Продолжение следует...
Йова, тъча, йова, тъча, тъча, тъча. Там е дина гърба! Да, да, да. Що ми искате? Как бяха имената? Това е как беше? Да. Смяна! Смяна! Давай гунгата и Денчев! Смяна! Давай, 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 гунгата и Денчев, излизам! Чакай, чакай, чакай. Давай. Обратен! Обратен! Добри, добри! Тук обратен! Чакай, върни тъча! Синьо! Напреде, дай, напреде! Давай, изпълнявай! Браво, Арджи! Браво, Туче! Петров, ти се казва, ставаш, че да може да сте първа. Браво! Горе! Давай, давай, би дачи тръгва! Браво, Аско! Руба, напреде! Руба, искай! Сам, сам, спокойно! Много духа! Към нея! Към нея, че те деца пет пъти тъпиха за първа топка! Правна работа! На място на Алекс! Сега бе, дачи са вътре, Алекс, не играеш! Пропеци! Правим смяна! Давай, Алекс! Габер, гори с Илия! Пакай да излезне! Пуха! Не бързай! Браво, Крис!
Аз поне! Браво, бе! Излизай! Излизай! Браво, бе! Браво, бе! Стига, макъде, е! Пухи два! Браво! Браво, бе! Ей, събурих ти са! Баглов! Е, Баглов! Тук като я взимам топката, като съм видял, че няма на кой да я поема на друг страна. Не да я водя тук. Нямаш случета, айде! Ти се вържи! Три пъти си я подавахме и гол. Да опитаме още три пъти. Поне. Вътре човека! Томи! Играй с топката! Покрайно! Покрайно! Сам бедача! Пази я! Имаш човек! Абе, спокойно стига, гляй си едно да играеш, бе! Е, бедача, спокойно бе! Но искам ли да играем? Всички искаме да играем, всеки го е страх от топката. Бахлов! Дай игра! Браво, Боби! Браво, Илия! Иди към бедата! Илия! Илия! Давай! Браво, Крис! Браво! Пуши на зона да си подаваме! Дай на зона! Браво! Браво, Боба! Браво, няма си това, спокойно! Макси, отстъпи ме, Томи! Илия, отлепи! Илия, отлепи на крак! Давай, Габър, давай в средата, прибирам! Илия, не играеш! Давай, Томи! Поклонна към Яни, бе! Сигарите ти! Значи
Гешев не играеш. Трябва да си навътре. Няма се! Браво, бе! Браво! Трупай се! Браво, плача! Към нея! Хазия! Е, Габерн! Спокойно, бе! Браво, Марти! Слизай, Пук! Я не отиви към Пука! Браво, Пук! Браво, Баков! Топта, гей! А защо, бе? Изберите, бе! Уде също на бидачи, човека! Бидачи, гледай за задата! Браво, Марчи! Браво, Марчи! Почва паспорите! Браво! Браво! Томи, гледай топката! Илия, защо бе? Илия! Илия, мисли бе! Първо виж, който пуска пази бидача втория път. Лес навътре! Момент, не съм должен да подам! Бахло! А, сега шут! Пазия! Бедача! Браво! Илия на крат! Браво, Мане! Макси, там няма пас! Илия, земи я на крак! Габера вътре в средата! Пазия! Браво! Браво! Ай, тя паса! Браво! Айде! Илия, браво! Браво! Съдята! Съдята! Браво! Илия, по-близни коста в терена, не само топка. Когато се среща, той да вървате. Браво, бе, бедач! Не да спа, на всяка са втора. Ще мине. Браво, Макси. Браво, стига, рапка си. Браво, Марчи! Браво, стига, стига. Браво, Кири, стига. Хупай, Тойана, бягай! Гърба! Бобо! Срещай! Калгана питомито! Балдико! Става Илия, до там няма да дойде! Габер при Илия! Бедачев не играем! Хари ли, Мария, какво правя? Водия към на бидачи човека! Браво, Тупче! Вътре, Илия! Водия, Стързо! Идва! Абе, стига гледа на по-надежда, те малки деца, голям страх, бе! Някой ли се покаже? Браво! Браво, стигаш! Браво, момче! Браво, заспа! Що ми срещам? Пакетото, бе! Червен картон, бе! Червен картон, бе!
ти дава до тогава! Славя, ако правиш ти нама, прави я поне както трябва! Без нерви! Без нерви! Без фалове! Добре, Мане!
играе Габер! Каков на кой е? Томито! Сам! Търси пас! Браво, Арчи! Давай, Тири! Давай! Давай, Тири! Иска, иска! Няко не иска! Рима, иска, бе! Топката гледай! Топката гледай, бе! Хайде! Аааа, щом почехме да ритаме лошо. Илия, бърди, бе! Куба, бърка ли? Порадо! Ай, стига ритаме, Габер! Давай, давай, давай! Бягай, Томи, назад! Търси паса! А, Габер! Стига ли тебе! Баков! Стига ли бочи ли тебе! Имаме пет пъти човек сам! Смяна! Боби! Боби! Давай, лад! Знаете, той трябва да изглежда и тогава. Браво, Боби! Айди, Калуяне, давай! Наше ще! Дай да се заложим, да може да не подадат сега! Ръка е нужно, да. Браво, браво!
Браво, Руба! Сам! Руба, се живе, отвори! Дай, уйди с Терзо! Браво, Васко! Браво, назад! Браво, Куя, назад! Браво, че! Сам! Илья, покажи се! Терзо, къде е? Руба, бъркай! Браво, Петри! Браво, Срещай, Каояне! Там! Там, Руско! Там! Реакция! Браво, Маре! Е, браво! А, Илия, сега го накръпи, бе! Сега го накръпи! Не играта в този полуна. Къде подаем топката, като се изби от тебе? Ще се сложи от Yeah.
Добре, Иване, браво, туче! Похи два! А, добре. Да, не сам, айде. Дай, ма, сам се. Добре, сам се е казал, защо е боскаш се нове? Сам се, годия! Браво! Пазия! Кога взимаш? Иля, тръгни! Ето, отивай! Иля, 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 няма да дойсам! Ай, не се бягвай с него, е, Серго! Браво, те! Серго, бъдите ми тръгне! Е, дебе! Бакла! А не, Макси! Браво!